Много тежък цикъл в твоя живот предстои да приключи, прекрасна душа. Нека да видим какво ще ни кажат картите. Какъв е този цикъл, какво можеш да очакваш, какво идва ново към теб. Тук е възможно да говорим за работно място или хора, с които работиш. Виждаме, че става въпрос за твоите работни дейности, нещо в което много инвестираш от енергията си. Но до тук има много конфликти. Нещата не се получават. Чувстваш се в едно много объркано състояние, не знаеш на къде да поемеш, не знаеш какво да промениш, просто кръстопът. Виждаме блокаж, неяснота, не ти е ясно, не знаеш, не можеш и това продължава да те смазва. Въпреки това се държиш и е много важно да продължаваш, защото има елементи, които са неясни в цялата картинка. Има нещо, което обсесивно търсиш като отговор. И картите ти казват, не дей да спираш, защото ще разбереш. Ще разбереш само, че е свързано с някой, който те залъгва, някой, който те лъже. Възможно е тук да говорим за хора, с които работиш да те лъжат, или цялостно работното ти място да не е подходящо за теб. И виждаме тук, че ще вземеш някакво критично и важно решение, ще бъдат поставени граници и ще започнеш да се движиш в нова посока. Виждаме тук или, че ще смениш хората, с които работиш, или ще намериш нова възможност, с която да се движиш. Тоест нова работа или нов колегиален екип. Тоест тук виждаме, че имаш огромно развитие и тогава нещата ще се оправят в работен аспект за теб. Работата или хората. При всички положения го можеш и аз вярвам искрено в теб. Ще се справиш. Всичко ще бъде наред. За лично таро четене или лична коучинг сесия виж уебсайта ми abundantkiko.com или ми пиши чрез някой от методите на екрана. Благодаря ви за отделеното внимание и гласуваното доверие, прекрасни хора. Можете да ме последвате и в останалите ми социални мрежи, както и бързо и лесно да си запазите час с мен през уебсайта ми или другия метод, изписан на този екран.